И здравейте хора, аз съм Вики Мастър и сега ще направим един челендж на Survival Games. То е такъв една минута АФК. Да хора, къде да влезна? Ще влеза в SG4. Този мап е ужасен. Бъгай напред. Махам се от тук. Финишинг. Сега 4, сега 5. Пробваме сега 5. Този мап не е зле, Готов съм до левча. Чакай. Махай се, бе, мам. Пръс. Их, няма какво да си купя. Тогава само кит. Венелалка. Малко съм болен, извинете ме. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Една минута чалендж. Една минута АФК чалендж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Готово! Направих една минута чалендж. Умре, жена мъжка. Ама аз не често бях една минута. Такива хора не съм виждал. Махама, мъжам, дам. Следваща игра. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, готово! Нещо останало за мен, случайно за бедняка. Дед мач след 10 секунди. Паси му майката. Аз нямам дори меч. Сигурен съм, че е супер опнат. Help me, стойте. Меч. Аз ще ги целя, сука. Fuck you! Fuck you, TNT. Няма стреля. Отивам да го бия с ръка, то спечава. Рип. Махни се. Направихме комбо. Ломбо. Искам меч, бе. Меч. Ляхо. Наполовинка съм. За да ръкъпа.
Броя ги на ум. Сега станаха 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 30. 60. Така, вземаме товато. Халелуя, пач. Мре, жено мъжка. Мре, ще бия с ръка, докато миргаш. Докато миргаш. Ще бия с ръчичка, бе. Виж къв се славе. Не може да ме удари, бе. Гледайте, бе. Гледайте го къв се слав. Аз ще го убия с ръка, бе, хора. Ще го убия с ръка. Ако имаш full damage рип. Само да го кажа. За малко да го бия с ръка, бе, хора. Това ще да бъде супер дебилно, ако го бях убил с ръка. Мазо. Има мега от бутуши. Бутуши! Чест! What the fuck, бе? Нищо не сте видели. Съм мъж! Мъж! Може да ми направите компилация. Ако искате. Лоха отбор. Оф, нямам храна. Шам те. Твоята кожа. Твоята кожа. Добре, че няма full damage. Обаче ако оня беше паднал бъдъм, ще бъде добре да има full damage. Чест! Аре! Храна е! Вкусно! Имам по-хубаво души. Чест! Чест! Fuck you, nigga! Chest! Oh yeah! Motherfucker! Motherfucker! Motherfucker, fucker, motherfucker! Кой има диамантен меч? Да! Кой има дъма меч? Кой има дъма меч? Кой има дъма меч? И съм на много малко. На. Това докъде води? Motherfucker. Казах докъде води, бе. Чест. Ако няма нищо, да прибивам. Кой е построил мапа? Да не казвам. Чест. Благодаря. Жив и здрав. Това малко няма логика, казвам му, който е направил мапът, ще го убия, пък само казвам жив и здрав. Това нямаше логика, наистина. Ще поставя това. Да проверя в къщичката, може да има нещо. 3, 2... Thanks you. Ако да не... Кой? Свилене. Не. Това ми се е качил. Клипа сигурно ми се е качил. Или свилката. Poison 2. И 2 поизанки, които са за 16 секунди. Факов него. И този меч. Така. Компас. Къде има човекче? Охо, ко става, човече? Ко става, брат? И ти ли имаш да меч? Насрали са, бе? Насрали са, бе? Аз се насравах.
Ела бе, ще му плувам под вода. Его. Боинк. Ще се скача тук, да не съм купа, бе. Да не съм гупар. Умер твоята леля. На малко ли те оставих, миличък? Ела, бе. Пикля. Само голд бронали. Бягай, братле. Бягай! Аллах! Гони ма. Не ма гони, добре. Оставя на половинка. Що не ме так поизънка? Чест! Моля, за мен. Fuck off! Чест! Моля да се с храна. Да се хилна. Бива. Сега той зад мен, нали? Майка му стара. Ета, видяхме не така. Храна. Това храна ли е, бе, човек? Храна ли е това, бе? Меч ли ще ям? Божке! Искам да се хилна, бе. Той не мога да се хилна сега. Гледайте, на половинка съм. Хора, до тук ще приключва този клип. Надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате. И аз ще се отдавя. Не забравяйте да се абонирате за каналът. И този чалендж не е изпълнен. Надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате. Аз бях Вики Мастър. Вие бяхте моите мастърчета. Довиждане!